дето в тъмното бие тревога и се втурва навън. Затова ни от дявола, нито от Бога тя не търси отплата, а мре ненадейно. И дава безкрайно. Не, никой не може да спре. Тя за нищо не иска да трае. Няма власт на тоная ръка, дето грабва камата и кръста, и додето над тях се врекат помадрелите, пламът си пръска. Страшна воля се крие в това, да си знакът от Бога изпратен. Няма власт на тоная глава, на която увисна Игнатий. Васил Иванов Кунчев се родил на 6 юли 1837 година в град Карлово. Материалното положение на родителите му е било от средна ръка, т.е. не са били нито сетни сиромаси, нито пък богаташи. Иван Кунчев с честен труд е хранил, обличал и топлил семейството си. Тя ни връща внезапно в епохи далечни, там, където легенди се раждат, там, където мигът се превръща в вечност, свободата в неистова жажда. 1837 година. Началото на ново летоброене за българската летопис. Началото на най-българското време, когато вятърът на историята духаше попътно. Тогава се раждаха лудите глави на България. Тези, които щяха да обитават букурешките кръчми и руските кабаци, нашинските нихилисти и хъшове, такива като Левски, Раковски, Ботев, Петко Рачов Славейков, Петко Каравелов и Стамболов. И всяко поколение търси да открие своите отговори, докато срича уроците на живота, следвайки заветите на апостола за чиста и свята република, за отечеството, за народните работи. Thank you.